Здравейте, колеги! Аз съм Георги Кръстев. В момента сме 31 март 2019 година. Това са два кошера, които искам да станат Фарари. Това тук е корпуса с пилото, това тук е празен корпус, това Ханеманова решетка съм сложил тук, за да мога да сложа сега един корпус за градеж, и два LR корпуса имам отдолу, които миналата година съм изкарал семейство от тях. Сега целта на днешните манипулации е да подменя дъното и капака. За ремонт имат нужда, вече са 5-6 годишни. Пребоядисване на прелки, оправяне и така нататък. И да сложа корпус за градеж, да сложа и половин литър сироп с High Life. Да започваме. Така. Отваряме и какво виждаме? Супер много градеж в хранилката. Значи ние сме изтървали дори. Температурите са ужасно ниски, стигат до минус 1-2 градуса нощно време. Супер кофти време за пчеларстване. През деня духа вятър, а през вечерта е студено. Общо взето много тегава работа. Сега слагам си дъното тук. Сега отлепям корпуса, където се намира майката. Долният корпус също е усвоен от пчела, което напълно ме задоволява. И слагаме на дъното. Така. Двосъчния амулет. Сега за една проверка е така, да видим какво се случва. Да видим кой има долу в тези пити. Аз мисля, че трябва да има прашец. Вкарам прашец. Може и малко нектар да има вкаран, но не знам. С това студено време ме съмнява. Да. Питата почти цялата е с прашец и тежи. Може би има 200-300 грама прашец вътре. Така. Този корпус поставяме над дъното. Това направо го отлистваме. Махаме това дъно. Слагаме си това дъно. И какво имаме? Дъно, празен корпус с прашец, Ханеманова решетка. И сега корпуса с пилото. Да погледнем майката да не е на някой долна летва, да няма. Така. Да я смачкаме. Сега от днеска им даваме старт на градежа. Надявам се да започнат да градят. Ето, целите рамки са с пило. Целите рамки, люпи се пило, търтево пило има. Всичко е бомба. Майката долу вече няма място къде да снася. Взема да се появява лека агресия.
Слагаме корпус за градеж. И хранилката. Пускам си пчелите в това отделение, за да мога да го почистват, че иначе става цялото в мухъл сега. Много ма дразни този мухъл. По принцип ма бавят сега да ги почистя. Има една-две отдавени пчелички. Обаче пък иначе с мухъл е много грозно. Някъде може и да не съм изчакал и затова да имам удавени пчели. Трябва да има 2-3 пчели и така както има сега и да съм налял сиропа им отгоре, но война без жертви няма. Ето, наливаме им сиропчето. 500 грама захарен сироп с 2,5 мл High for Life. Давам им за трети път. Съвсем скоро ще им дам, тук до една седмица ще им дам за четвърти път, защото рапицата 15-20 април ще цъфне. Тези дана ще си ги отгоря, ще ги почистя. Капаците искам да поправя. Минавам изцяло на ПВЦ капаци. Това е положението. До скоро! Чао! Здравейте! Днес сме 16 април. Около 18-20 градуса е. Рапицата цъфти, пчелите са много активни. Сега ще направим първата заседлона ротация на кошер фарар. До в момента какво се случи? Семейството иззимува и март месец му сложих ханеманова решетка под корпуса с пило. В края на март, началото на април му сложих един корпус с восъчни основи. Тоест преди 2 седмици съм му сложил един корпус с восъчни основи. Идеята е този корпус да бъде усвоен на 30-50%. Семейства не са много силни. По-скоро са средни така като сила. И затова и самия градеж и лошото време естествено забавиха самото развитие, но аз съм доволен пак от резултата. Не съм ги подхранвал след като съм добавил основите, само един единствен път налях половин литър сироп. Повече течна храна не съм подавал. Това е което като въведение и сега да покажа каква ротация ще направя. Сега най-голямата трудност е да намерим сега майката. Ето крайните рамки. Градежа е започнал. Не съм дигал никакви рамки. Абсолютно на голи 8 основи съм поставил корпуса. Тук има осеменяване поне преди 7-8 дни, защото има вече прясно пило. Даже има и чашки, не са осеменени. Сега най-бавното нещо ще бъде, вижте колко са спокойни, дори сега ги подпушвам за първи път. Градежа е постигнат до долна летва. Това ми е целта. За да може максимално... Ето я майката. Ето я.
Сега много лесно ще станат нещата. От тук насетне. Това е корпуса с прясното пило, а това е корпуса с запечатаното пило. Това е корпус, в който е освоен, има пчели в него, но съм сигурен, че има и прашец. Идеята е сега той да стане първи. Това ми е миналогодишно изграден корпус. Да, вътре в килийките са пълни с прашец и даже има и нектарче малко. Сега слагаме майката, корпуса с майката, слагаме Ханемановата решетка. Слагаме корпуса с запечатаното пило. Тази година реших да си правя основите и така на пакети. Идеята е да заемат по-малко място, защото в един кашон от банани остава много пространство над него и мястото ми е кът, където ги съхранявам. Сега да кажа няколко думи. Сега този градеж, който има търтеви ларви. Между другото, поглеждам си ларвите, никъде не се вижда нито едно акарче по търтевото пило. Много хора ме питат с какво третирам на пролет. Аз нямам нужда да третирам, защото съм свършил добре работа на есен с оксаловата киселина. Ето. Няма да го чистя това нещо. Много хора сега гледам ги чистят, прибират се по джобовете. Няма да го чистя това нещо сега. Този градеж се чисти, когато варим меда. Защото тези мостове ще помогнат на пчелите да се качат и да усвоят веднага корпуса с основите. Правя го това с основи, защото нямам изградени рамки. Ако имах изградени, щях да наредя смесено. Още веднъж да ви покажа. Ето вижте, веднага поставени и веднага пчелите са на тях. Това е заради мостовете. Моите рамки параровите, вижте как се лепя. Как се лепя основите. Отгоре имам място, отдолу имам 1-2 мм. Основите ми са поръчкови, рамките са ми поръчкови. Няма как, нали, смисъл в магазина ни ги продават тези. Всичко е с умисъл, направено така. И затваряме кошерчето. Какво постигнахме? Постигнахме един много добър обем, адекватен за сезона. Защо казвам адекватен? Защото имаме корпус с прашец и миналогодишни рамки, където майката ще слезе надолу, ще доразвие този корпус и ще слезе надолу. Има място, където семейството няма да удари дъното по време на рапицата и да избие на роени. Имаме Ханеманова решетка и корпуса запечатано пило, където един вид сме демарирали семейството и по този начин семейството
има прясното му пило е под запечатаното и се получава естественото развитие на пчелата. Нали, тя е в харлупата горе и запечатаното е над нея и тя се развива надолу. Нали, семействата при мен искам да се развиват нагоре и надолу. Нали, в корпусния кошер това е идеята. Не слагам умишлено това пило на дъното, защото дъното са ми 100% мрежа. Тази сутрин беше 4 градуса. И сега ако това прясно пило го изплющя на мрежата директно, има опасност от европейски гнилец. Снощи събирах прашеца. Това е за един ден. Това е рапицата. Ей, тук има едно ларва на молец. Пчелите са изчистили, паднала от дъното и е паднала в прашеца. И така да преминем към следващия кошер по абсолютно същия начин. Така. Ето пак семейството има питка, която вече 10 дена седи. Съвсем малко усвояват от нея, но усвояват. Това кошерче е малко по-слабичко, но пак целта е постигната. Тоест, започната е градежа и имаме и прясно пило. Ето, градежа е до долна летва. Градежа е до долна летва. Ето го. Целта е да намерим майката. Това нещо при мен става сравнително бързо, защото майките са ми маркирани. Ето я майката, жълта точка, една от малкото останали жълти точки. Този сезон ще я сменим. И да приберем рамките с майката. Ханеманова решетка. Пак корпус запечатано пило. Корпус восъчни основи. Хранилката. И това е. Това е нашата първа ротация. Сега какъв е плана? Плана е следния. За кошерите в арар говорим. От тях идеята ми е да не взимам никакви отводки, никаква пчела, нищо. Работя ги само за мед и прашец. Имам тук няколко кошерчета, но ще ви снимам тези двата през сезона. Идеята е, пак казах, да имат място за развитие на семейството надолу и за мед нагоре. След рапицата, около Георгиов ден, вече ще имам готови оплодени майки. Ще пъхна ханеманова решетка между двата корпуса. Така по-лесно ще намеря майката и ще разделя семейството на две с негова дъска и готова оплодена майка в горен корпус. Благодаря много, до нови срещи!